да спаси нашите души. Както владиката Христос скри по човешкото си естество, божествено Той направи невидимо неизказаното си величество. Така и ти, всехвален Отче Гаврииле, си се уподобия на него, скривайки с подвига на юродството, духовното си сияние и изповедничеството на вярата, и като истински пастир, преподобне Отче, моли Христа Бога да спаси нашите души. Христос воскресе! Поистина воскресе! Христос воскресе! Поистина воскресе! Христос воскресе! Поистина воскресе! Дали се радостта това Свети Гавриил да бъде в нашия храм, отново да посети България и хората, които обичат Бога, които обичат Неговите свети и Господ, ги надарява с тяхната любов. Радвам се, че в нашата енория имаше и има толкова хора, които почитат този дивен светец, не просто наш съвременник, а светец, който е живял по Бога, изобличавайки постоянно нашето ежедневие, нашето бездушие, нашето неверие към Бога. И именно за това е толкова обичан, защото съм сигурен, че всеки един от нас в себе си вижда изобличението, които той като Юродив е показал на целия народ, на грузинския народ. Но дали човек е грузинец, българин, американец, какъвто и да е, всички имаме едни и същи грехове и една и съща слабост. Имаме ли слабост на неверието, имаме всичките надъзи на това безпомощност, на тази безпомощност. А Свети Гавриил със своята, в очите на своите съвременници, налудничавост, всъщност се е изобличавал на всички ни неверието. Така че радвам се, благодаря на Бога, на Свети Гавриил за тая велика радост, той да благоволи вече да бъде в нашата енория, в нашия храм и заедно с Свети Николай и с Свети Евтим и с Свети Либерий, Папа Римски, да молитват за енорите ни да се укрепва духовно и не само нашите енори, но и нашия град, и нашия народ, и всички православни по целия свят. Христос воскресе! Благослови душу моя Господа, Господи Боже мой, Ти си див довели, със слава и величие си облечен. Ти се обличаш с светлина като стареха, простираш небесата като шатър. Ти градиш над водите Твоите горни чертози, правиш облаците своя колесница, шестваш върховете ни криле. Ти правиш ветровете свои ангели и огъните планата свои служители. Ти си поставил земята на твърди основи и тя няма да се поплати навеки. Покрил си я с бездна като стреха, води стоят на планините. От Твоето законът не бягат, от гласа от Твоя гръм бързо отминават, възлизат по планини, слизат долини на място, което си им определил.